Новините днес ще видите. Денят на Европа отбелязваме днес. Има ли разделителни линии в обществото ни и къде сме в Европа? Тече национална кампания «Живот след инсулт» Община Стара Загора с подкрепа към пострадалите. Премиера на най-новия спектакъл на кукления театър «Парченце от луната». Автор и режисьор е Анна Валерия Гостанян. Подробности в новините след малко. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манхилова. Националните новини. Президентът Румен Радев обяви пред журналисти, че ще връчи първият мандат на ГЕРБ СДС на 15 май понеделник. Народното събрание трябва да осъзнае огромната си роля, приемането на бюджета и най-важните закони по плана за възстановяване и устойчивост, призова държавният глава. От своя страна, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че тяхното решение е да използват първият мандат с техен премиер и да съставят правителство. Ще предложим безспорен премиер пред всички партии в парламента, обеща още лидерът на ГЕРБ. Денят на Европа отбелязваме днес. Разговор в студиото на сутрин с нас с доктор Румяна Грозева от Европа директно за това как изглежда датата 9 май днес. Винаги е имало противопоставяне на Денят на Европа с Денят на Победата, а то е излишно, казва Грозева. 5 години след края на Втората световна война, Робер Шумен чете въпросната декларация, която ознаменува победата над мракобесието. Разделителните линии са много, но ако ние като общество не се стараем да ги заличим, нямаме бъдеще, думи на Румяна Грозева. Защо обществото ни не мисли, когато прави важни за бъдещето избори? Пример с референдум за приемане на еврото. Голямото плашещо, което е риториката, защото това да спасим българския лев, ние не унищожаваме българския лев. Много хора от тези, които отидаха и се подписаха, ако ги питаш какво има на гърба на българския лев, не могат да ти кажат какво има на гърба на българския лев, но българския лев. Българския лев, ако не беше вързан именно към това евро, ако не бяхме във валутен борд, България в момента щеше да е сигурно с онези нива на инфлация от 96-та, когато парите на родителите ни, на бабите и на дядовците ни се обесценяваха с минути, когато беше най-гладната така наречената Жан Виденова зима. Ако тогава не бяхме предприели тази стъпка, да, вчера чух, нали, че сме вързани към марката, пази Боже, вързахме се към една стабилна валута, след това преминахме към еврото, България дори нямаше да живеем, колкото и зле да живеем в момента, щеше да е още по-зле. Голямото плашене е, че като въведем еврото, цените ще станат двойни, защото някъде си било станало така. Нека да дам пример и за това. Хърватия, също бивша социалистическа държава, въведе еврото на 1 януари. Инфлацията е 4% надолу за 4 месеца. Да, първоначално имаше опит за спекула от страна на търговците, но това е спекула породена от страна на търговците, която е овладима на национално ниво. Както и бе овладяна, да. Да, нека да си кажем какво стана в България. Цените ни са едни от най-високите в Европейския съюз на фона на най-низките доходи, които имаме, което отново е спекула на търговско ниво. И всъщност се наложи въпросното служебно правителство да взема едни мерки как да сложи таван на цените, за да българина, нали, да може все пак да си купува стоките от първа необходимост. Това е без да въвеждаме еврото. Инфлацията ни е 5% по-висока от тази на Хърватия, без да сме въвели еврото. Тоест, играе се отново със страховете на хората. Колко сме близо до едно успешно обществено, икономическо, политическо, социално? Необходимо е държавата да се застане на мястото, да изпълнява важни условия, казва Румяна Грозева. Мода ли е разделянето на общество и създаване на противоречия? Като не знаем какво правим, разцепваме обществото с един референдум и най-лошото е, че това работи. Последиците? За всички нас. Защото хайде да видим какво се получава, нали, на всичките тези, които са толкова големи патриоти, къде са децата им всъщност. Дали са в България, дали не са в България и така нататък. Нали? Да. Къде учат? Това е същото като няма работна ръка, обаче нашите деца учат физиковата гимназия.
Нали, в смисъл, е това лицемерие, което на първо четене не излиза, нали, така на повърхността, но е част от нещото, за което е редно да се замислим наистина. А тежък е пътя, не е напразно, сега ще се върна малко към Библията, 40 години са скитали в пустинята. И не е напразно е това, защото трябва да се сменят няколко поколения, за да изчезне даден вид мислене, да се преработи, да се отвори към нови неща. Лошото е, че при нас точно в момента вратата е широко отворена за едни други внушения. Много събития се организират навсякъде в европейските институции в цяла Европа, посветени на деня 9 май. 548 ще са иновативните училища през новата учебна година, което е с 6 повече от миналата година. Това съобщават от Министерството на образованието и науката. Учебните заведения, които имат статут на иновативни, разработват и въвеждат нови методи на преподаване, внедряват иновативни елементи в организацията и съдържанието на обучението и усъвършенстват своето управление. Публикувания за обществено обсъждане списък с иновативни училища влизат учебни заведения от 192 населени места от всички 28 области в страната. В Старозагорска област одобрените училища са 35. Продължава контрола по пътна безопасност на територията на ОДМВР Стара Загора. За времето от 2 до 8 май на територията на дирекцията по време на специализираната полицейска операция за спазване на закона за движението по пътищата са проверени 2739 моторни превозни средства и 5519 лица. В рамките на акцията са съставени над 920 фиша и над 180 акта за установени административни нарушения. Акцент е недопускане на управление от водачи, употребили алкохол, наркотични вещества и управление на МПС от неправоспособни шофьори. В същия период са установени още 10 водачи, качили се зад волана след употреба на алкохол. Под въздействие на наркотици е заловен да шофира един водач, а 4 спрени за проверка са отказали да бъдат тествани. Установени са 5 неправоспособни шофьори, установени са и 2717 нарушения на скоростните режими. От обобщените данни по метода линеен контрол за същия период са извършени 241 проверки, 161 нарушения са установени. За същия период по метода широко обхватен контрол 4 проверки и 18 нарушения. Община Стара Загора застава отново зад пострадалите от инсулти и техните близки, като се присъединява към националната кампания «Живот след инсулта» по повод 9 май, Европейският ден за информираност за инсулта. Кампанията се организира от Асоциацията за инсулти и афазия, с която ръководството на общината успешно си партнира през последните 2 години. През тази година в Европа кампанията преминава под наслов «Живот след инсулт». Въпреки че в страната инсултът получава повече внимание през последните години, продължава да липсва надеждна статистическа информация и анализ като отправна точка за ефективна борба с него. През последните години се регистрира 45 000 случая годишно. Смъртността при инсулт в България през 2021 е била 12%, а едва 65% от регистрираните случаи са били транспортирани от спешна помощ. Отнесени данните на 100 000 души говорят, че има изоставяне средно с над 2 пъти спрямо други европейски страни. Цифрите показват, че има остра нужда от първична профилактика. В обсъжданията на наболелите обществени проблеми присъства темата за недостиг на квалифицирана здравна помощ при инсулт. Очаквано положително въздействие върху негативната статистика се очаква от реализацията на мерки по плана за възстановяване, с които ще се разкрият и оборудват нови 10 специализирани звена. Ще се закупят хеликоптери за оказване на спешна помощ, а в момента се работи и по ново специализирано компютърно приложение за спешна помощ, с което ще се извършва бързо и точно насочване на пациент с инсулт. В рамките на националната кампания общината напомня, че предлага за хората с увреждания общински и социални услуги, резидентна грижа за дом за пълнолетни лица с физически увреждания и в дом за стари хора, социалните услуги, асистентска подкрепа и личен асистент по закона за личната помощ, домашен социален патронаж. Хората с намалена работоспособност могат да се възползват от различни намаления и облекчения. Отстъпка има за пътуване с градския транспорт, така и възможност за безплатно паркиране в рамките на зелена зона. За поредна година община Стара Загора и фирма Baubok Engineering AD организират кампания за разделно събиране на опасни отпадъци от домакинствата. Датите са 11 и 12 май, пунктовете са отбелязани на сайта на общината.
На 11 май от 10 до 16 часа е организиран пункт на паркинга на парк Артилерийски до улица Одринска епопея. На 12 май отново от 10 до 16 часа ще се приемат битови отпадъци на паркинга до парк Зелен Клин. Основните групи опасни отпадъци в дома са живачни термометри, ампули, живак, лакове, бояджийски материали, домакински препарати и химикали, мастила и замърсени опаковки, препарати за растителна защита, лекарства с изтекъл срок на годност. Опасните отпадъци може да се познаят по символите, изобразени на опаковките. Включването на отпадъци с опасни свойства в общия поток битови влияе отрицателно върху здравето на хората, замърсява околната среда и нарушава нормалната експлоатация на депата и системите за оползотворяване на отпадъци. Опасните отпадъци се приемат безвъзмездно. Общината призовава гражданите да се включат в кампанията. Комбиниран билет дава възможност за посещение на различни туристически обекти в Стара Загора. Билетът има срок от един месец и може да бъде закупен от всеки един туристически обект, който дава възможност за комбинирано посещение. При представяне на билета ще бъдат поставени печати. Вижте възможните комбинации и обекти. Комбиниран билет вече може да бъде закупен и използван в различни туристически обекти в града. Два от вариантите включват зоопарка, който е сред най-атрактивните места за разходка и отмора. Зооградината е част от маршрут с 4 с 10 обекта. Комбинация може да бъде направена с музеите неолитни жилища, литературна Стара Загора, както и късно античен дом с мозайка, както и с 10 локации. Музеите неолитни жилища и литературна Стара Загора, регионален исторически музей, музей на религиите, Хилендарски метох, къща-музей Градски бит и къща-музей Геомилев, както и Градска художествена галерия и късно античен дом с мозайка. Цените са съответно за комбиниран вход за 4 обекта, за един възрастен 15 лева, за възрастен над 65 години 9 лева, за ученици и студенти 6. При варианта с 10 места за един възрастен цената е 34 лева, за възрастен над 65 години 22, а за студенти и ученици 15 лева. Останалите две опции за комбинирано посещение включват обектите Регионален исторически музей, късно античен дом с мозайка, музей литературна Стара Загора и Градска художествена галерия с цени за един възрастен 13 лева, за възрастен над 65 години 9 лева, за ученици и студенти 6, както и къща-музей Геомилев, къща-музей Градски бит, музей на религиите и музей литературна Стара Загора с цена за възрастен 11 лева, за над 65 години 9, за ученици и студенти 6. Най-новият спектакъл на Куклен театър Стара Загора е Парченце от луната, чиято премиера е на 10 май от 18.30 часа. Пред премиерата и пресконференцията за журналисти е на същия ден от 13 часа. Автор и режисьор на спектакъла е Анна Валерия Гостанян, сценографията е на Наталия Гочева. Композитор е Пламен Петков, участват Биляна Ренова, Мария Джойкева и Любомир Желев. Ако вярваш, че няма невъзможни неща, то представлението Парченце от луната е за теб. Ру и Лея са неразделни приятели. Те се впускат в поредица от приключения, за да вземат парченце от луната. Историята е написана от Анна Валерия Гостанян и това е нейният първи авторски спектакъл. Главният герой се впуска в поредица от приключения, за да може да вземе парченце от луната, за да го подари на момичето, което харесва. Всъщност момичето, което харесва, иска точно едно парченце от луната. Определено парченце. Да, едно парченце от луната и той трябва да се впусне в поредица от предизвикателства и така, само така луната би дала парченце от себе си на детето. В ролята на момченцето, което трябва да донесе парченце от луната, е поверена на Любомир Желев, който участва във всички режисьорски спектакли на актрисата Анна Валерия. Пътя на момченцето към луната е това, че както всеки човек принципно има едни хора до себе си, да кажем, нали, в случая в пиеската най-добрите си приятели, на които ти не обръщаш кой знае колко особено внимание, се стремиш към други хора по някакъв начин, да кажем, момичето, което той харесва. И през целият път неговия луната се опитва да му покаже, че хората до него са най-важните и че всъщност те са тези, които му помагат във всичко. И че момиченството, което всъщност е Биляна Райнова, е момичето, което той харесва, но все още не може да го осъзнае. В ролята на Луната е Мария Джойкева, която посреща участието си в спектакъла на Анна Валерия с радост и доверие.
До сега не съм правила такива неща, каквито правя в представлението, като въздушна акробатика на обръч и на ремъци. И трябваше доста да се преодолея, защото колко 3 метра нагоре да, на сцената да се издигнеш на обръч. Вие ли правите това? Да. Обикновено Ана Валерия гледаме в такъв... Сега ролите се сменим. Сега се разменихме. Да. Успяхте да убедите да прави това? Тя ми вярва. Да. Тя ми вярва. Имате ли проблем с височините? Вече не. А има ли сте? Т.е. означава, да, че има преодоляване. Да, да, преодолях много неща. Премиерата на Парченце от Луната е на 10 май от 18.30, пред премиерата същия ден от 13 часа. За втора поредна година Община Стара Загора организира дългоочакваният от младежите под Липите Спортин Дей. Той ще се проведе на 13 май в парк Артилерийски от 16 часа. Празникът е по повод Международния ден на спорта и предизвикателството и е с вход свободен. Богатата програма включва състезания по различни видове спорт, мини-футбол, волейбол, баскетбол, стрелба с лък, тенис на маса и други. На сцената в парка спортните емоции ще бъдат съпроводени с участието на хип-хоп школите към Центъра за подкрепа за личностно развитие, мажоретен състав, вълнуващите изпълнения на грациите от клуб Импала. Специални гости на събитието ще бъдат певците Балан, Алекс и Влади и тандема Торино и Пашата. Партньори на събитието са Декатлон, Спасителен център за диви животни Зелени Балкани, Международния младежки център и Център за подкрепа за личностно развитие. При лоши метеорологични условия концертът ще се проведе в залата на Културен център Стара Загора. Информацията е на Общината. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни zagoranews.bg. Спокойна вечер!